Телевизия Европа, гледате Свободна зона, аз съм Георги Коритаров, слушате ни и в ефира на Радио Европа новините сега на 105.6 за района на София. Сега имаме извънредна ситуация. Тя е извънредна, защото за първи път ще водим разговор без предварително изведена съгласувана тема, тъй като този разговор е по повод поискано право на отговор. Това право на отговор е поискано от партия Възраждане, чийто лидер Костадин Костадинов е тук. Той не е неизвестен политик. Преди години беше част от ръководството на ВМРО, малко по-късно напусна и така се стигна до създаването на партия Възраждане, която потърси повод за право на отговор в един мой коментар в рубриката 9 без 2 от преди няколко дни. По всички стандарти на закона за радио и телевизия, правото на отговор трябваше да бъде във времето и в обема, в който има някакъв казус, който съответния ищец на право на отговор оспорва. Аз обаче предложих на Костадин Костадинов да дойде да поговорим един час като анализ на основата на това право на отговор. Добре дошли! Добре заварли! Какви са вашите претенции към предаването и повода за искане на право на отговор? Имаше един неточен елемент в вашия коментар, който вие направихте преди няколко дни, където споменахте, че ние от Възраждане сме били обявили, че ще водим преговори с БСП за коалиция. Такова нещо няма, никога не е имало и затова сега искам да ви питам къде сте го чули това, къде сме го казали, къде сме го обявили точно. Тъй като през последните няколко дни, след като ние внесохме, т.е. представихме резултатите от нашата подписка за свикване на национален референдум срещу въвеждането на еврото в България. И във връзка с създалата се доста напрегната обстановка и ситуация по границата с Турция, където хората в районите от общините Болярово и Елхово започнаха да протестират срещу умъртвяването на техния добитък. Изведнъж така се задейства един кризисен пиар от страна на управляващата партия или коалиция, защото това е коалиция между ГЕРБ и така наречените Обединени патриоти. И започнаха най-различни внушения, които имаха за цел да обяснят как едва ли не тук се създава някакъв партийно-политически заговор и всъщност това е нещо, което се прави съвместно от Възраждане и БСП. Ами, те са прави. Ами, не са прави. Не, напротив, не са прави, защото това просто не е вярно. Обяснявам защо са прави и защо така не бива да се гледа тясно, буквално в тезата, че обявявате коалиционни или партньорски намерения, тъй като обявяване на политически намерения не непременно става с думи. Това не непременно става с политическа декларация. Понякога това става с дори мълчалив жест или с мълчаливо присъствие едновременно като израз на споделяне на общи намерения и общи планове. Връщам ви към 97-ма година, 28 февруари. Това е година, когато в политологията и политическата история влиза едно понятие, което се нарича постмодерен преврат. Обикновено, когато се чуе преврат, се има предвид използване на оръжие, танкове, армия и какво ли не насилие. В случая преврат, и затова е постмодерен, се изразява в половинчасово мълчаливо присъствие на група генерали в кабинета на Неджметин Ербакан, тогавашен премиер на Турция. Той вижда това и подава оставка, т.е. има ефекта на преврат. Когато аз казвам, че сте обявили, нямам предвид декларация, текст или действие, а имам предвид едно поразително по синхронизирането в детайлите си
общо поведение и общи намерения между Възраждане и БСП. Кое, например? Интересно ми е това нещо, защото сега за първи път го чувам това нещо. Кажете. Кое е това поразително синхронизиране по детайли? Март тази година. Това 7 март. 7 март. Вашия протест. Точно така. Организиран от Възраждане, Българска пролет. Две извън парламентарни партии. Дори много хора, които биха били така по-крайни в оценките си, биха казали две маргинални извън парламентарни партии. Изведнъж, редом до вас, застава не кой да е, а лидерката на най-голямата опозиционна, разбира се, парламентарно представена партия, БСП. И знаете ли в тази връзка какъв беше тогава кризисния пиар на управляващата коалиция? Не, не, само да ви кажа заглавия. Кажете БСП ми си търси партньор. Да, това са заглавия на журналисти, които тълкуват както вас превратно събитието. Ами как само, ще е превратно? Те са се, там. Ще е превратно. Ами какво там са, защото по същия начин, както и ние, така и още много десетки други граждански политически организации смятаме, че този български в момента политически режим, който управлява страната, е вреден за националната сигурност. Чакайте, и поради тази причина трябва вреден. Да си ходи. Да? БСП не е ли част от така наречения режим, който е цялостен облик? България се управлява от коалиция между ГЕРБ и така наречените Обединени патриоти. Защо? Наричам ги така наречени, защото това, че те се наричат патриоти, не означава, че са патриоти. И поради тази причина, както вие много добре знаете, във всяка една държава има управляващи и опозиция. Управляващите в момента са, да ги повторим още веднъж, ГЕРБ и така наречените Обединени патриоти. Така. Но в тази ситуация, говорим за БСП, ние, които смятаме, че управляващият режим е вреден за държавата, а ние никак не сме малко в цялата страна, и тук слагам, пак повтарям, десетки други граждански и политически организации, малки, големи, от всякакъв калибър. Така, ама това и значи, че вие причина, виждате в БСП алтернатива на това управление. Не, щом ги алтернативата на вас. Това управление, господин Коритаров, е Възраждане. Алтернативата на това управление е Възраждане, и ние никога не сме спирали да го повтаряме. Нието, и сега е момента да кажа, че тогава, когато беше протеста на 7 март и БСП го подкрепиха, имаше кризисен пиар, отново задействан по същия начин, 2-3 дена по-късно. Тогава обаче, вместо да ни изкарват патерица на БСП, изкараха... ни изкараха едва ли не национал-социалисти и какви ли още не. Пак имаше поредица от фалшиви новини, че сме били участвали в Луков марш и така нататък и така нататък. Което, между другото, сега с оглед на сегашните тук фалшиви новини последните няколко дни, защото ГЕРБ тиражират фалшиви новини, ме кара честно много, много да се забавлявам. Само преди няколко месеца ние бяхме крайно десни. Няколко месеца по-късно изведнъж ставаме леви в един сайт. Защо даже бяхме, да бяхме наречени лява организация и присъдружени на БСП. Хайде малко така няма спин-докторите няма пиарите на ГЕРБ и патриотите да почнат да уточняват предварително помежду си версиите за нас. Когато една политическа организация като Възраждане, която не е контролирана от нито един от основните центрове на властта в България, и която значи не е контролирана която... извън България, което не, между не, другото напротив, ние сме доста основания давате да си мисли така. Независима организация. Напротив, ето това е основанието, че, един сме, че ние сме единствената независима доста българска обосновано предположение може да се изрази, че сте контролирани извън България, тъй като поставяте цели и политики. Кажете например, ли това е нещо интересно? Например, сега ще ви кажа, от среди, центрове и държави, които биха искали да дестабилизират, ако не и да разпаднат Европейския съюз. В този смисъл Възраждане, господин Коритаров, мога да кажа, че е инструмент от една хибридна война. На нас от Възраждане преди всичко ни е важна и мила националната сигурност и бъдещето на България. Не ни интересува бъдещето на Европейския съюз, ако след 10 години България няма да съществува на картата. В момента управляващите, които вече близо 10 години управляват, под една или друга форма, като изключим, да кажем, една малка пауза от година и нещо, докато беше на власт БСП и ДПС, Орешарски. За тези 10 години направиха така, че България е най-бързо изчезващата, умиращата и деградираща нация в света. В света. Според брояча на населението на ООН, който всеки може да влезе и да види в страницата на Световната организация,
От един месец вече сме паднали под 7 милиона. Ама продължение на тези 10 години, благодарение на това решението, мъдро управление, има близо половин милион души, които са или умрели, или емигрирали. Точно така. Извинявайте, обаче, ние трябва да мислим преди всичко за България. Какво, а не да обслужваме други политически интереси, защото в момента управляващият политически режим у нас обслужва интересите на брюкселската олигархия, или даже не речем олигархия, някаква такава късна постбрежневска социалистическа номенклатура, защото в това се изражда в момента. Ето и тук говорите на езика на БСП. Вие какъв просто... език на БСП? Извинявайте, какъв език това, на БСП? Че, напротив, вие просто, вие БСП просто говори сте... като нас, господин Коритаров. И ние в момента какво БСП можем да направим? БСП говори като вас. Да, БСП краде. Еми, значи наистина говорим не за национал социализъм. Повтарят в, нашите така... тези. Еми, да? И? Значи тук... Тука, какво е значението? Това означава, че просто ние говорим правилните верните неща. Какво е значението дали вие следвате тях или те следват вас, след като се оформя една симбиоза на идейно-политическо послание вижте, и на говорене. Ние в нашата програма сме записали... Те наистина говорят като вас. Ние сме, ами защото се опитват да се държат така, както виждат, че искат да се държат огромната част от българските избиратели. Те не искат да виждат това, което за последните 30 години в България се наложи като модел и стил на поведение на управление. Едно коленопреклонно поведение и отношение, изключително унизително за нас, като българи и като български граждани, спрямо чужди посолства и спрямо чужди държави. Така че ето, това е нещо съвсем нормално. Огромната, огромната част от нас, българите, нека да иска цитирам. България да е независима държава. И какво ние е да решаваме всичко сега? Е зависимо. България е няма зависима? Своя собствена политика. България как ще е зависима? Вижте, ето избор, сега ще ви кажа. Какво по собствен избор? Избор да? Предпочете да бъде интегриран член на НАТО и на Имаш Европейския ли референдум съюз? За това? Кое точно наричате България? Това е, извинявайте, това е в Европа, друга работа. Напротив, не е съвсем друга работа. В Европейския съюз има референдума. Как така? Кой попречи? Никой не го инициира. Така. Ето в момента ние правим подписка за национален референдум. Момент. Не, събрахме 220 хиляди подписа. Това, че е право на отговор, това... не означава, че само вие ще говорите. Напротив. Нали трябва да ви задавам въпрос? Задавайте ми. Аз ето искам ви да задам въпрос. Какъв е въпрос? Коя година... Коя година какво? България стана член на НАТО 2004 година. Нали така? 2004. 2004 сега. 2005 влязохме в НАТО. Добре, хубаво, няма значение. Ай, така да бъде. 2004. И? 2004. Наистина добре, е 2004. Така да е. 2004. Печелиме една година. Коя партия, имаше в своята дългосрочна програма идеята, че членството на България в НАТО трябва да стане с референдум? Говорим за НАТО. Не помня в интересен си. Значи не е коя толкова. Е еми, БСП. Чудесно. Така. И? БСП обаче се отказа от референдум. Тоест, не си развиха програмата, не я разгърнаха, не я наложиха. Дойде Европейския съюз. Датата, нали, на членство, 1 януари 2007. Тук сме на едно. Меглена Кунева, Соломон Паси тогава управляваше тройната коалиция. Издигаха президента Първанов също. Заговориха, че трябва да се проведе референдум за членството в Европейския съюз. Заговориха и както заговориха, се отказаха. нямаше референдум. Макар, че настроенията в полза на членство доминираха. Бяха доминираха, така е. Аз, например, винаги съм смятал, че референдум за членството на България в Европейския съюз не само беше необходим, точно, а беше... изключително важен, защото това дава шанс на български правителства, легитимност, така, да. Легитимност и възможност да прави политики с аргументи. Добре, защо не го направихте според вас? Така. При условие, че това е утвърдена европейска практика. Но аз тогава искам да попитам следното. Припомням това, до тук имаме консенсус. Има европейска практика, има и това е интелигентна европейска практика. ВМРО, където вие по това време все още членувахте, струва ми се, повдигна ли въпрос за референдум? Не. Е, защо? Защото Каракачанов беше против. Защо? Е, питайте го него, аз съм Каракачанов. Не, ясно, но не сте ли обсъждали? Ако знаете, че е бил против, значи знаете защо. Честно казвам, не мога да си спомня тогава, но... не сте ли го обсъждали? Така нареченото ВМРО, по същия начин, както и всички останали политически организации, е контролирана организация. Не, не, от кого е контролирана? Как от кого е контролирана? Как от кого? От бивши кръгове, свързани с държавна сигурност, хора, които са управлявали България в режима преди 89-та година. Какво ще сега... има ВМРО с държавна сигурност? Да не би Красимир ръководителят Каракачанов... Ръководителят на ВМРО какъв е? Да не би да не е бил служител на времето или там, как се казва, сътрудник на тази... Бил ли е, бе?
Бива, да. Верно. Изненадан ли сте? Да, много. Това е новина. Новина, голяма новина. Георги Коритаров е изненадан от това, че Красимир Каракачанов е бил сътрудник на държавата. Да, бе, аз мислех, но, че избират интелигентни хора. Еми, очевидно е, че в момента България се управлява от един от най-интелигентните хора, Красимир Каракачанов. Браво, бе, това е голям комплимент. Значи най-интелигентният човек и отбраната. Да. Обаче, не, връщаме се сериозно към разговора. Вие не го ли обсъждахте това, за да знаете, че той е бил против? Вижте, ние сме обсъждали много работи, значи, но това е една от многото важно. Причини, поради които аз сега в момента нямам нищо общо с тях. А, не, аз знам каква е причината и вие знаете, че аз я знам. И аз знам, че каква е причината. Не забравяйте, че тогава си общувахме с вас. Общувахме, да. Причината беше следната. Причината беше, че той каза, че ще подаде оставка. Точно така, да. И това беше последната причина, поради която и той не подава. И аз и още много други хора, защото не бях само. Аз много хора напуснахме така нареченото ВМРО. Ама не беше ли? Освен това и заради едно намерение, защото и това беше напълно легитимно, разбира се, тъй като той като сериозен политик, като казва, че ще напусне, ако беше напуснал, щеше да се отвори възможност за избор на нов лидер на ВМРО. Партия без председател няма, да. И вие искахте да бъдете един от кандидатите. Ние разговаряхме по въпроса, имаше и други кандидати. Но на искахте имаше, да бъдете един на от кандидатите. Имаше четирима, да, аз бях един от четиримата. И не бяхте ли разочаровани заради това, че не можахте да... Аз бях разочарован от това, че председателя на така нареченото ВМРО лъже собствените си... Защо го казвате така наречено? Ами защото няма нищо общо с ВМРО. Сега то и утре Лютви Местан може да направи БРЦК и да сложи портрет на Левски зад гърба си и да каже, че наследник на 150 годишна организация, ама няма да има нищо общо с ВМРО. ВМРО няма нищо общо с това, защото сега не ходи да стреля и го няма стамбулийски да отиде чета на ВМРО да го обезглави. Просто ВМРО никога не е имало регистрация съдебна, така че няма как да твърдиш, че си наследник. Сега сега някой да каже, ще наследник на БРЦК. Но както и да е, аз това, което искам да кажа е следното. Ние говорим за легитимност, за референдуми назад във времето. Мен това, което ме интересува в момента, защото ние какво можем да направим за миналото, нищо освен да го обсъждаме, но бъдещето зависи от нас. Това, което зависи от нас в момента е да коментираме един такъв много важен въпрос по отношение на последният ни останал елемент от нашата остатъчна независимост и това е собствената ни валута. Ама и вие... тук вече е момента, в който управляващите сега, пък и не само управляващите, и тези, които са в опозиция, включително и БСП, не подкрепят идеята за референдум. Не подкрепят. Ние, когато... подкрепят идеята, когато защо, е подписан договор, да, и каквото е с Европейския съюз, който включва в договора за присъединяване на България. Не го казвайте, ще излъжите. Чел ли си договора? Не сте. Сигурен чел съм го, разбира. И къде пише в договора тогава, че ние трябва да влезем в еврозона? Не, че трябва, че в перспектива ще има еврозона. Значи в перспектива. Вижте, ние сме го написали в нашата информационна какво брошура. Я дайте с подписване да на договора, момент само да прочета. С подписване на договора за Европейския съюз сме приели условията да се присъединим към Европейския валутен съюз. Но това са условията, които са заложени. Примерно, там се казва, трябва да отговаряте на определени изисквания. А ние не отговаряме ли? Това са условия. Ние приемаме, че за да влезем, трябва да отговаряме тези условия, а не че ще влезем. Разбирате ли, това не е императив. Никъде в договора за членство на България в Европейския съюз няма задължение на нашата държава да влезе в еврозоната. Има задължение, ако иска да влезе, да покрие тези критерии. Тоест, ние предварително се съгласяваме, че ако искаме да влезем, ще влезем при тези критерии, които са за абсолютно всички други държави. Но не че ще влезем задължително. Европейския валутен съюз какво означава? Какво означава Европейски валутен съюз? Сега, ако говорим в момента по отношение... Това не е ли... Еврото не е ли израз на Европейския валутен съюз? Вижте. Вижте какво пише. Нас това, което ама не бе, вижте, вие е пък... Да какво ма, вие, значи, какво айде, можете да четете да. Гладко, това е ясно. Така. Обаче, като четете, поне разбирайте да. Прочертеното. Нали ние сме го еми, да, даже пишете и не го разбирате. С подписване на договора за Европейския съюз, сме приели условията да се присъединим към Европейския валутен съюз. Да, току-що обясних. Приели сме тези условия. Но ние сме приели, че ако се присъединяваме, не, ще се присъединим не, при тези не, условия. Не, това е, извинявайте, договора за... А сега, ако знаеш, ще говорим такъв разговор, целта... щях да го принтираме да го донеса. Договорите 371 страници. Никъде вътре в този договор, категорично го заявявам, вие като интелигентен журналист, нали който между другото... Бе? Ама това са, ние приемаме тези условия. Ама вие го тълк... Ние приемаме... Ама, не, ние не го тълкуваме. Ние имаме не го тълкуваме. Има императивен текст. Императивният текст е следният. Ние... Оле, майчице, новини. Императивният текст. Влязахме две минути в новините. Влизаме ли две минути? И сега ще трябва да излезем обратно. Новини. Добре, че ги няма красивите две хубави очи.